сезона на полените и сбоялата трева, цъфтежите и променливото време имаш нужда от облегчение на дихателните си проблеми. Погрижи се за здравето си. Изпитай лечебната сила на природата. Суелнео Salt Pipe лула с солни кристали. Дишай с лекота. Суелнео Salt Pipe. Само сега с 25% отстъпка. Побързай! Вземи Уелнео Salt Pipe само за 29,90. Солните кристали в Уелнео Salt Pipe имат антибактериално и антисептично действие. Извличат вредните бактерии и секрети от организма. Благодарение на лечебните им свойства, дихателните пътища се пречистват. Резултатът – дишаш по-леко и по-свободно. Инхалаторът не го използвам. Само лалата. Много добре. Тук гледаме, няма тежести, хора. Няма, бе. Нямам хрипове. Абе, много съм доволен, много съм спокоен. Уелнео Salt Pipe облегчава симптомите при различни дихателни проблеми вследствие на алергичен ринит, сенна хрема, астма, пушене, настинки и дори хоб. Веднага взех да ползвам 10 на 15 минути и при мен просто ефектът беше поразителен. Уелнео Salt Pipe е доказано ефективна и няма странични ефекти. Регистрирано медицинско изделие клас 2 пъти А. Може да се използва от всеки. Подходяща е дори за деца и бременни. Лулата Уелнео е керамична. Почиства се лесно и я използваш дълго. Една торбичка солни кристали стига за цяла година. Значи тази лула ми промени живота наистина, след като я ползвах. Който я е направил, браво на него. Дишай с лекота. С Уелнео Salt Pipe лула с солни кристали. Само сега с 25% отстъпка. Вземи я само за 29,90. Побързай! Промоцията не е за изпускане. Потърси я на Уелнео БГ. Вземи Уелнео Salt Pipe от магазини Topshop. А сега и в Kaufland. Поръчай още сега на 02 808 43 55.